Какво става, хора? Тук са в PlaceBG и добре дошли в влог номер 7. Така, тук що пристигнахме на нашия хотел в Испания. Ако мога да ви покажа до някъде. Ето това представлява. Сигурно ще бъде много хубаво. Чакайте да застана на сянка, че нищо не виждам. Изобщо снимам ли си лицето? Да, снимам си го. Пътувахме добре като цяло. Надявам се да ни хареса тук. Ако не сте гледали влог номер... всъщност това е влог номер 8. Да, това е всъщност влог номер 8, аз се обърках. Ако не сте гледали влог номер 7, върнете се и го гледайте. И също така не забравяйте да оставите палец нагоре на него. Ако сте гледали него, обаче не сте гледали влога ми на летището, на летище София, върнете се и гледайте него, нали, така, за да имате все пак в предвид за какво става дума. И така, ето в момента ходя. Има палми, показвам. Чакайте, че все пак трябва да се гледам и в краката, да не се спъна, освен да снимам. И така, няма да е много дълъг влога. След около, не знам, когато ми е удобно, ще направя и рум тур на стаята. Няма да ще кажа да не се разхвърляме толкова на семейството ми, защото няма да е прилична гледката. И ето, ако може все пак да се види нещо, аз ще се снижа. Това ще бъде днешния влог, хора. Надявам се да ви е харесало. Не забравяйте да оставите палец нагоре, абонирайте се за канала ми за още и не забравяйте да напишете по едно коментарче. Обичам ви! Чао, чао!